Да се върнем към началото ви, на вашата кариера. Как започнахте вие? Мисля, че всичко започна от момента, в който господин Петко Василев от фирмата на моите продуценти Милена Рекърдс ми се обади. И тогава си направихме една среща и аз много се зарадвах, че ще започна нещо по-сериозно, защото тогава бях работила с някаква фирма неизвестна и не бях доволна нито от рекламата, нито от продуктите, които ми бяха направили. Може би оттам започна всичко. Аз съм много благодарна на тях. И може би една от песните, които ми донесе останалата част от популярността, това е «Две очи разплакани». Мисля, че това е така възловата песен за мен, която ме направи популярна почти сред всички възрастови групи. Дори тези, които, нали, са естрадажи и които мразят музиката, харесват тази песен. За мен това е чест, нали, мога да им благодаря. Още заето е това, постепенно, нали, със всеки следващ албум аз обичам да правя крачка напред и никога назад. И мисля, че това ще го доказвам непрекъснато, дай Боже, живот и здраве.